приятели! Днес играем Clash Royale. Приготвил съм ви една изненада. Сега ще я видите. Така, ще я покажа. Само нека да отворим нашия клип. И Graveyard. Както ви казах, но имах Magical Chess на един от моите клипове. И ето, днес сутринта ми се падна ето това. Graveyard. Днес ще правим един тестинг. Ще тестваме какво прави. Нека да си направим едно хубаво депче. И да, може би това ще. Да направим тренинг матч. Аз не си играл с него. Я също тренинг крайна башфулни. Батите по името е 7 лева. Слабо лакия човек, слабо лакия сега. Беше хубаво. Така. Да видим. Това вече най-много го мразя. Ама не му разберете колко го мразя. Нямаше рексит, какво не спреш. Имаш фай спирит, това карта много награзна. Чек, ти си рип. Рип си, бате. Ти се базика с мен. Айде, запче на колата. С Graveyard или с Goblin бъде. Айде си един Graveyard. Чай ще ми сложа домовите на пълната. Един Goblin бъде. Газ, слагай! Айде, Goblin, ти си ми надеждата. Това ми стана за смех. Ах, ти подред се къв. Вземи там колко. Половината му аз съм все ще ми взема аз. Какво чакай да ти правя? Взимам ти това. Няма да ти го дължа. Мразя Уиза. Мразя те, бе. Хубаво игра с тактики, бе. Какво ти пусна, ами айде ми малко да усърваме. Няма и хубаво. Ого, че си слаби запада. И това е спирите, бе. Какво ще ми направи? Аз като пусна един... Ти смея ли, бе? Бака, Graveyard много път. Тази карта не е една от най-любимите.
Искам ти за Паола, ти какво приказваш? Всеки има за човек. Гадности преца към мен. Там. Той сигурно ще го задължим на драго. Да, тайна си вижте. Голем балон. Взимам там. Какво се хилиш, брат? Ще да те рипна, нали се знал. Но те ще ме гривят, сега ще направя един друг дек. Но рибърбелни. Ето го, това е декчето, не. Но тренинг матч. Голямо геройство, като ми ги плещава. О, мати гордия си учат. Какво ще направиш, като ми ги плещава? Нещо стана. Али бе, трайнер башил, си съм. Нали те видях как делаш. Сега искам да рипна това. Хайде да ти рипна Томстончето, нали бе, човек? Искам сега по Томстончето. Да виж, убийте ми мини пеката и вие се ще бъдете с мен. Добре. Няма как. Толкова имаше реч, какво ще ми направи? Да, брат. Мислех, че няма да ги пусне. Той човек си ги пусне. Аз се хора, че ще му рипна една хора. Вижте сега какво ще му пусне. Само да не пусне нещо задно. Така лава. Ами голямо геройство си направи. О, човек. И Fire Spirit. Липтала. Колко неща изкочиха. Аз ви казах, това помнях мало. Това беше мисля даже да я пускам, защото лавата и скелетите удариха. Всъщност пишете на коментарите дали имате ето тази легендарна карта. На мен ми харесва много. Много ми харесва Graveyard, удобна карта е за ползване. Може да влизате в този клан шампионите. В принцип аз бях в клан Lumberjack, но ме изритаха. Много гадно. Преди бях доста повече купи, сега малко паднах заради клан честа, защото не бях много смал. На 7 са ми лесни и падах заради клан честа. Мога да ви покажа един хубав дек, който може да ви върши работа. Чакай всъщност. Славхант, нали да правиш комната с него? Вместо... Да, ярчери. Може би... И ето го декчето върши работа. Да го треним. Дали е добър.
Чак мразят такива играчи твърде ги мразят. И аз го да забравя, че той не е. Брас, знаеш, няма да ти дам да дам. Газ! Айде, стреличка! И ти си надежда! Ау! И ще изръвна тала, обещавам, ще изръвна тала. Дава, човек! Това е! Газ! Инферно тъти! Айде, фарспириците къртачите, бе! Да, бе! Кнайт! Не. Аз ви казах нещо, защото може би... Билото. Това нищо не взе, човек. И талочката. Аз сега ще пускам. Много сега нещо. Ах ти. Не ми е така. Долетало. Арчанки. Ето това дек го тествахме. Той хич не ми се оставя, както аз на него, обаче не искам да загубя от някакво си. Ауч! Сам ще ме атакваш, дирече. Ще си пали шатинга, но и ти гледаш. Пусна го на точното място. Yes! Искам да го бием, да. Изобче. Айде, човек, това беше епична битка. Хубава битка стана. И така, хора, това беше като този скрип. Днес тренирахме Грейвярда, новата ми легендарна карта. Можете да си направите същия дек, ако много ви харесва. Всъщност не трябваше да вместо това изгорем да сложим един Baby Dragon, защото много помага. Трябва да имаме нещо за въздушна атака. Така че ето го дек. Това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Пробвайте дековете и ударете един лайк.